Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното спортно предаване на B1B Action TV Спортна седмица, а поводът е изключително приятен. Големият успех и голямото признание на Варна, нашата морска столица, която бе официално обявена за Европейски град на спорта за 2019 година. Именно по този повод мой гост в студиото е директор на дирекция спорт към община Варна Кристиян Димитров. Добре дошъл в студиото. Добре заварил. Така, изключително радостен повод да ни разкажеш как протече самата церемония, как да разбрахме, че си получил сертификата лично от Джан Франческо Лупатели, който е основател и президент на Асоциацията на европейските градове и столици на спорта. В Брюксел се случи това събитие? Да, в Брюксел се случи, в сградата на Европейския парламент. За мен беше много интересно, защото аз за първи път отивах. Просто имаше много участници от много държави. Залата беше пълна. Имахме наистина възможността да си презентираме и да си направим реклама на града. Казахме какво правим. И благодарихме естествено и за оценката, която ни дадаха, защото тя беше висока. Но тя не беше случайна. Оценката е направена на базата на това, което правим за развитие и популяризиране на масовия спорт най-вече. Това е, общо взето е идеята на тази организация. Чрез даването на тази титла, тя по-скоро не е насочена толкова към дейности, тя е насочена по-скоро към активен начин на живот, да се презентира активния начин на живот, да се създават спортни политики и инфраструктура, да могат да се използва тази реклама. Общо взето титлата наистина е една много добра реклама за всичко, което се прави като спортна дейност, като инфраструктура. И мисля, че това, което презентираха другите градове и ние, мисля, че не отстъпваме по никакъв начин нито на европейските градове, нито на нашата столица, тъй като тя беше европейска столица на спорта. Тя все още е всъщност до края на годината, но официално на тази церемония те връчиха за следващата година, следващата европейска столица е Будапешта. Те връчиха титлата и на тази церемония връчиха и нашата. Получихме от президента, както казахте, от Джан Франческо Лупатели. Там присъства и господин Илиев, с който организираме заедно много мероприятия във Варна. Той е част от тази организация, член е на АКСЕС. И Андрей Ковачев, евродепутата, беше там. Мисля, че наистина ни дадаха шанс да си презентираме в европейската столица на ПП на Европа, да си презентираме града като една добра, освен спортна и туристическа дестинация. Видяхме така гордо да позираш с три багери на кеснат. Естествено. Това беше... Все пак ние представляваме не само града, ами и държавата. Мисля, че имаше много журналисти, които го отразиха събитието. От почти всички национални медии присъстваха. И ние малко във Варна имаме лек, поне аз го усещам, лек дискомфорт от национални медийни изяви. А въпреки това имаме много богат календар. Не само спортен, културен, говоря като цяло. И мисля, че това, което ни предложиха там, възможността да си презентираме това пред толкова спортните активности, пред толкова медии национални, беше много добре. Естествено, ние се възползвахме, казахме какво правиме, казахме, че правим... Вече имаме изготвен календар, съгласуване с канцелария на кмета, имаме около 200 мероприятия, много международни, инфраструктура до година, както знаете, кмета обяви, ще се прави много инфраструктура. Надяваме се да имаме и новина за още повече инфраструктура, още новини. В момента се коментират неща, нека да все пак да излязат от кмета. Мисля, че една добра реклама беше всичко общо. Това, което го направихме в Брюксел, мисля, че беше една голяма реклама на града ни. Както каза, отзивите са били страхотни и ти оценяваш, че сме наравно с европейските другите градове, сме в Европа по принцип. Но винаги си мислим така, че сме малко по-назад. Явно не сме и сме в крачка с всички. Доколкото знам, точковия актив са Точкова и Варна с един от най-големите точкови активи беше 80 и колко точки. 84,5, да. Което също е... Да, имахме възможност да обиколим голяма част от базите заедно с комисията, като бяха тук.
като бяха във Варна, оцениха това, което има, показахме им проектите, които предстоят. Мисля, че те на базата на тази сформираха и мнението и дадаха една добра оценка. Има какво да се желая, не трябва да се заблуждаваме, че сме най-добрия, нали, чисто инфраструктурно и чисто спортно. Просто във времето за спорта много неща са пропуснати и не са правени според мен. Това, което аз виждам от краткия си опит, е специално в училищата, което сме приели като приоритет. Там трябва много да се работи. Истината е такава. Ако едно дете тренира, игра и спортува редовно, идва момент, в който той усеща нуждата това нещо да го прави постоянно. В тази връзка ви вече направихте първата стъпка, влязоха треньори по училищата. Слава Богу, да, разширихме тази година, миналата година влязаха треньори, тази година спокойно може да кажем, че го разширихме. Малко преди да се видим в студиото, имахме разговори с други училища, също ще искат, просто в момента поради ремонтите в училищата, в някои училища е много натварено, има по 2-3 гимназии и е много труден графика да се пасне с модула, но това ще се нормализира и за мен е, ако има едно училище допълнително да има, за мен е успех, а тая година са повече. Така че надяваме се там да работим много с подрастващите. Казах ти голямо признание на ИСЕ Европейски град на спорта. Над 200 събития, да кажем, кои са по-значимите. Предполагам, че тези, които знаят календара, но все пак да ги споменем. Да почнем от кое е така черешката на тортата? Ами, черешката на тортата може би ще бъде ралито. 50-то юбилейно издание. Да, 50 юбилейно издание ралито. То сменя си имената рали Златни пясъци, рали България, Варна, Обена, всякакви. Да кажем най-престижното рали у нас. Най-престижното рали, 50-то юбилейно. Мисля, че това ще бъде. Има малко проблеми в момента, доколкото знам, във федерацията. Скоро да се надявам да се разрешат проблемите, за да може да се започне организацията, защото за едно рали трябва, освен добра организация, много средства. Така че те трябва да бъдат осигурени от Министерството на спорта, от общината, от спонсори, много организатори. Това е едно от черешката на тортата от събитията. Другите събития, които са, ще се върне Световната купа на Данчо Йовчев във Варна, ще се върне. Тази година беше София, защото бяха столица. До година ще се върне във Варна. Двореца на културата. Двореца на спорта, да. Маратона лекоатлетическия, който го правим, вече стана традиционен, надяваме се. Вече има много записвания, между другото, от предварителните. И с много силни участници. С много силни, да. Знаете, вице-световния шампион бяга. Общо взето. Европейски купа ветрохосто, мисля, че да. Да, европейски, само за маратона. Да кажа, всички казват за този маратон, защо тези хора идват и толкова много, нали, по някакъв начин, защо им се поемат на част от тях някакви разходи. А те са истинската реклама. Те правят реклама, те дърпат хора. Може би ще дойде време, когато няма да има нужда от тези хора. Да, нали, може би няма да има, но те самите вече проявяват желание, искат да дойдат, искат да бягат. И когато някой по-добър от теб те увлича, мисля, че и резултатите даваш и по-добри резултати. Така че с маратона организацията там върви. Европейска купа по ветрохосто бяхме сутринта с господин Марангозов, председател на федерацията. Разговаряхме с него. Имаме проект, който имаме нужда да бъде реализиран при всички положения, защото чисто инфраструктурно 2021 спечелихме европейско първенство в клас Лазър. Това означава, че инфраструктурно много не сме подготвени за това европейско първенство. Те първа предстоят разговори, имаме среща в понеделник в федерацията. Ние от общината, заедно с кмета, ще има разговори с главния архитект. Надяваме се това да стане факт, да уточним къде и да се направи на истинска водна база за варненските морски и водни спортове, защото подводничарите им липсва база, на детското ветрохосто липсва база, сърфа и кайта, сърфистите при всички положения липсва база, кайтарите карат да... Каятарите карат каяк на Северното Черноморие, но им трябва база, където да се държат тъкамите. Така че там мисля, че долу по алеята или на пристанището или някъде търсим варианти в момента. Просто затова имаме среща с главния архитект, с кмета, да уточним, да видим дали имаме възможности да вървим в една посока. Още други събития, аз да намекна. Волейбола отново... Национална, да, Лигата на нациите. Волейбол е Лигата на нациите, тя също ще бъдем домакин до година. Вече волейбола се стана един... Вече даже не е новина и не е изненада, да. Защото вече се очаква във Варна да има някакво голямо волейболно събитие.
подкрепено, нали, от общината всяка година. Подкрепяме и финансово, и логистично. Волейболна столица си, освен да, столица на бойните спорти. Морска, освен бойна, и сме и на волейбола. Надяваме се да популяризираме и плажните спортове, защото започнахме тази инициатива преди 2-3 години. Плажните спортове, искам да ви кажа сега от разговорите в Европа, виждаме, че се развиват много бързо, много динамично, много са атрактивни, много лесно достъпни, защото ни ти трябва база, ни ти трябва специално оборудване. Както се казва, трябва ти ни бански една топка или една мрежа и започваш да спортуваш. Така че там също много напъваме и наблягаме на тези плажни спорти. Аз какво друго ще помогне на Варна това престижно признание? Каза много възможности за спорт и за активност на варненци. Отколкото знам, фитнес на открито, нови площадки, ти спомена вече и спортен комплекс, и зала, и кортове. Това така в обозримо бъдеще. Ами надяваме се обозримо в рамките на 2019 година тези проекти, които са обявени от кмета, от общината, и които трябва да предстои сесия на Общински съвет да се приеме бюджет и актуализация. Мисля, че ако тези неща бъдат в този си вид, в който мина и общественото обсъждане, това инфраструктурно Варна може да каже, вече спокойно може да се похвалим, че ще имаме голяма част от необходимата към момента, защото ви се вижда, че има необходимост зали да са пълни, ще кажем, че може да имаме едно правилно разпределение и по квартали вече. Нали, да не е само централизирано някъде в една зала, всички се събират, сега вече разширява се малко спортната дейност, ще може локално училищата да спортуват. Гледаме как в физкултурните салони имаме една инициатива, която от 2 години се мъчим по някакъв начин, дали е възможно да намалим цените на физкултурните салони в училищата, но това е следващата стъпка. Първата стъпка беше да вкараме треньори. Тези треньори по някакъв начин да имат представа какво се случва с децата в училище, да ги придърпат към клубовете и оттам вече да започнат да наемат физкултурните салони и да започнат занимания в физкултурните салони. Това е следващата стъпка. Надяваме се там на подкрепа от най-вече директорите на училищата, защото те, ако не искат, няма кой да го инициира. Така, на кого искате да благодарите за така оказаната помощ и съдействие за това признание? Първо на кмета ще благодаря, защото имах възможността да отида в Брюксел и да видя, нали, да видя какво правят общо взето европейските градове, които са на наше или на по-високо ниво. Да благодарим на, естествено, на Анатолий Илиев и на Аксес на организацията, която подкрепи нашия град за спечелване на тази кандидатура. Това, което те трябваше да направят, го направиха. Това е една церемония официална с гости, поканени. Беше много медийно отразено, за което, естествено, нали, благодарих на медиите, но тепърва предстои нашата работа. Тепърва предстои работа, много завършени има. Наистина календара ни е много богат. Не знам Европейската столица на спорта София дали имаха 200 мероприятия, но ние не трябва да се мерим, трябва да си гледаме нашия си календар и да си свършим работата до година, живот и здраве. Да вметна също, че близко до нас курортния комплекс Албена пък бе избран за първи европейски курорт на спорта, което също признание, ще има доста събития в Албена. Да. И те също ни презентираха, ако трябва да бъдем честни, също направиха една, не знам дали беше насочено или не, една реклама на града ни. Имахме среща на другия ден след церемонията в Брюксел, на другия ден имахме среща с посланничката нашата, която е в Брюксел, в Белгия. И там те направиха курорта Албена, една тяхна презентация, какво правят в курорта и общо взето всеки въпрос беше, ами освен спорта, какво може да се направи? И те казаха, кацаме във Варна, има шопинг, има исторически центрове. В смисъл, те също ни направиха много голяма реклама. Албена работят много правилно, много добър екип имат. И това, което сега вече може да кажат спокойно, че бърят плодовете на това, което правят. За съжаление, Златни пясъци са много далече от истината. Това, което трябва да се развива, е инфраструктурата, а там се прави абсолютно всичко обратно на това, което трябва да се развива.
там, за съжаление. Да. И те не може всички да са така. Все пак да обобщим, една много успешна 2018-та изпращате с невероятен календар, с невероятни успехи. Предполагам, ще продължите да надграждате през 2019-та със сигурност. Ти спомена повече голямата част от събитията, предстоят коледни и новогодишни празници. Едно пожелание от теб за всички варненци. Първо искам да, само да вметна, да благодаря и на общинските съветници за подкрепата, която, защото ако ние не усещаме този комфорт и тази подкрепа, ние няма как да си вършим работата. Така че аз съм благодарен на първо, както казах, на кмета, на общинските съветници, които помагат нашите дейности, най-вече за да може да си, да имаме тази свобода на действие и да си вършим работата както трябва. Пожелавам на всички едни светли празници, предстои ни на нас спортист на Варна на 13-ти, както което знаете. Което ще наблюдава зрителите по BNB Action TV. Да, за което сме благодарни, защото ще има наистина живо предаване, така че мога да... Да кажем на 13-ти от 17 часа в юнашкия салон. Да, на 13-ти от 17 часа в юнашкия салон на живо ще предава вашата телевизия, за което сме благодарни и да пожелаем на хората едни светли и спокойни празници, дълго очакване. Аз ти благодаря за това участие. Наш гост в първата част на поредното издание на Спортна седмица бе директор на дирекция спорт към община Варна Кристиян Димитров. Във втората част на днешното издание на обзорното спортно предаване Спортна седмица ще ви покажем интервютата след дебютното издание на най-новата верига по бойни спорти у нас, Grand Fight Arena, която се проведе в столичната ASICS Arena. Ето и какво заяви пред нашата камера президента на Българска федерация ММА Станислав Нетков. 2018-та, слава на Бога, беше много успешна за Българска федерация по ММА. Първо като започнем от успешните държавни, които проведохме на територията на нашата страна, в които излъчихме националните отбори за международните състезания. След това Балканското първенство, което така доста успешно също приключи за нас с поредната отборна титла. Вече мисля, че четвърта година поред станахме отборни балкански шампиони. След това дойде Европейското за мъже и жени, на което също се представихме така доста добре, с 4 медала. След това дойде вече и световното първенство, черешката на торта, както се казва, на което спечелихме 4 медала с най-големия успех, който постигнахме там, беше и втората поредна световна титла на Делян Георгиев, който миналата година също стана световен шампион в Бахрейн. Тая година световното първенство също се проведе в Бахрейн, обаче е много по-силно, тъй като се обединиха. На годината се обединиха двете международни федерации, IMAF и LAMA, което повиши значително конкуренцията. На първенството участваха 54 държави, над 350 спортисти, по 32 човека имаше в почти всички категории, което означаваше, че всеки един състезател, ако иска да стане шампион или поне да стигне до финала, трябваше да изиграе 5 срещи. Колкото разбрах, ние сме втори в ранглистата, толкова много конкурент. Преди световното първенство, трета година поред бяхме на второ место в световната ранглиста. На това световно първенство руснаците спечелиха доста медали, златни, и с което ни изпревариха. Бахрейн също като домакини бяха се погрижили така да натурализират доста руснаци, руски състезатели в техния отбор и също спечелиха повече медали от нас и ни изпревариха в световната ранглиста. Вече сме четвърти, но от мисля, че 64 страни членки на IMAF, четвърто место за една малка България, мисля, че е голям успех. Освен да кажем и другите медалисти, освен Делян Георгиев с втора поредна световна титла. Три бронзови медала извоюваха Калоян Колев в над 120 кг, Руси Минев до 77 кг при мъжете и Божидар Иванов до 77 кг при младежите. Доста успешно първенство. Преди световното първенство направихме така доста сериозен подготвителен лагер в Банско. Две седмици там видях, че наистина момчетата имат желание да печелят медали и шампионски титли. Тръгнахме много така обнадеждени и доста големи амбиции за столното и се радвам, че успяхме да възнаградим този труд, който момчетата вложиха в подготвителния лагер и да зарадваме феновете на ММА в България. Предполагам се доволен от конкуренцията у дома, която ражда още по-силна конкуренция на европейско и световно ниво. Да, разбира се, аз така
постоянно благодаря на нашите колеги от треньорите на спортите ни, на клубовите ни членове на федерация, защото се вижда, че наистина повечето от тях работят доста сериозно през цялата година и на всяко следващо състезание излизат състезатели, които са все по-добре подготвени технически и физически, което съответно повишава конкуренцията на вътрешните първенства и съответно прави нашите национални състезатели по-конкурентно способни на международните състезания. Затова имаме дилеми в някои категории, дали да заведем един или двама, финансовите ни възможности, когато позволяват, водим по двама човека в категория на световно и европейско, там където имаме шанс и двамата да спечелят медал, разбира се, че даваме шанс и на двамата. Вдигнахте много летвата, какво да очакваме през 2019? През 2019 спортният календар е доста богат. Така, очакват ни две държавни за мъжете и жените, за по-малките държавни първенства. Очаква ни за първи път световно първенство за кадетите до 18 години. За първи път Международната федерация ще организира такова световно първенство. Балкански първенства, европейско първенство в Северна Ирландия, световно първенство отново в Бахрейн. Така, проверяваме сега с финансите дали ще имаме възможност да отидем и на Азия Опен в Китай, което допълнително, освен опит за момчета, ще даде шанс да запазиме и да подобриме класирането си в световната ранглиста, защото всички тези държави, които са пред нас, имат възможност и ходят на почти всички състезания на Международната федерация. Азия Опен, Океания Опен, Африка Опен. Ние за сега сме участвали само на европейски, на световни, а на всяко такова състезание се трупат точки, което, нали, накрая за световната ранглиста, но мисля, че тази година ще успеем да отидем в Китай на Азия Опен, да спечелим още точки и да влеземе пак в тройката на световната ранглиста. Мнението ви за тази нова верига по бойни спортове е Grand Fight Arena. Предполагам, че е добре дошла за у нас. Разбира се, че е добре дошла. Още повече, че двамата организатори, Дани и Жоро, са хора от както се казва, те са най-добрите бойци в България на ММА и на кикбокс. И съответно имат представа от какво се нуждаят бойците, осигуряват им го. Ходили сме на международни състезания, ходили сме в чужбина, виждали сме. Поздравявам ги наистина като за първо състезание, перфектна организация. Радвам се, че освен амбиция да бъдат най-добрите в спорта като състезатели, имат амбициите и да бъдат много добри организатори и съответно ще получат както за това състезание, така и за напред ще получават винаги моята подкрепа като и подкрепата на моите колеги от Българска федерация по ММА, защото наистина ние всички бойците се нуждаем от такива подобни състезания и най-много феновете, разбира се, защото те са жадни не само да гледат по телевизията, но и на живо подобни зрелищни битки. И за финал едно пожелание предстоят коледни новогодишни празници. Какво бихте пожелали на си? На феновете пожелавам все така да подкрепят нашия любим спорт ММА, защото всичко, което правим, го правим за тях. Ако няма кой да го оцени, и най-големият успех нищо не струва. На бойците пожелавам здраве, защото за тях това е най-важното, за да могат да се подготвят пълноценно. На треньорите все повече сили и нерви така всеки ден да работят усърдно и да се борят с трудностите, които изпитват в подготовката на момчетата. На Българска федерация по ММА успехи, защото когато федерацията има успехи, ние гледаме в бъдещето. 2028 година най-вероятно ММА ще бъде олимпийски спорт. И тези деца, които сега ги готвиме на 12-13 годишни на възраст, осигуряваме им състезания, тогава ще бъдат лицето на българския национален отбор, който ще отиде на Олимпиадата в Лос-Анджелес. Така че с общи усилия, благодаря на колегите от федерацията, ръководство, треньори, спонсори, че с общи усилия успяваме наистина да правим хубави неща и да развиваме нашия спорт. Благодаря, желаем успех. Мерси. След края на дебютното издание на Grand Fight Arena, пред нашата камера застанаха и двамата организатори на събитието. Това са Даниел Илиев и Георги Валентинов, които бяха също така и участници в гала спектакъла. Илиев нокаутира във втория рунд състезателя от Великобритания, номер 2 в ранглистата Джордан Смит, а Валентинов пък се завърна на ринга след 8 мечосно отсъствие с победа по точки 3-0 срещу бразилеца Жоао Пауло да Силва.
първо, честита победа. Лесно ли е да си организатор и състезател и участник? Според мен се получи много добре, трябва да надграждате вече. Надявам се да ви е харесало. Значи, наистина, ако кажа, че лесно ще излъжа, много беше трудно. Но сега победите са още по-сладки. Аз дори сам не съм очаквал така да се получи така гала. Много съм доволен, много благодаря на абсолютно всеки един човек, който дойде да ни подкрепи. Залата имаше страхотна атмосфера. Просто няма какво да кажа за организацията. Много съм доволен, надявам се. Знам, че имало пропуски, нали, като за първи път, но надявам се не са били много и надявам се тези следващата гала да се прави по-добра. На кого искаш да благодариш, кой ти съдейства най-много за организирането на град Файнт Арена? Благодаря, нали, на моя партньор Жоро, че така се събрахме, се допълваме един друг, защото сам човек абсурдно се справи. Благодаря на целия екип, който застана зад нас, нали, си допълвахме. Всеки си грижеше за нещо. Също така на спонсорите, без които нямаше, нали, да се получи това нещо. И на всеки един човек, който си закупи билети, да ни подкрепи. Всеки знае, че за един спортист едно от най-трудните неща е свалянето на килограмите. Как се справи с това? Ами това беше едно от най-трудните неща, както всеки път. Това аз лично свалих 6 кг. И да, доста трудно беше свалянето. Последната седмица имаше много около организацията, нали, неща, които да се доизпипват. И не беше лесно, но както казах, сега победата ми още по-сладка. Какво предстои сега пред Дани Илиев? Надявам се сега този месец да си почина малко, защото ми събраха два, нали, мача един след друг. За година се надявам, имам предложение, нали, от една от най-големите организации, нали, тук в света. И живот и здраве, ако всичко, нали, Господ те казал, ще ме видите там. И за финал предстоят коледни и новогодишни празници, едно пожелание към всички българи. Ами пожелавам на всички най-вече са живи и здрави, да се радват на малките неща, нали, и да бъдат добри хора. Да правят. Благодаря, успех! Благодаря. Честито завръщане по невероятен начин след 8 месеца прекъсване. Предполагам, си доволен от това, което се случи днес. Вижте сега, винаги може повече. Да, определено се отрази тази дълга почивка. И въпреки контузията тук, която получих в първия рунд, успях да се взема и да се спечеля убедително матча. Неудобен съперник? Да, доста неудобен. Мислих, че Стойка ще го надиграя повече, но както и казах, получих тук известно смущение в усукване в ребрата и това малко ми попречи да се разгърна на 100%. Това ли е причината някои пъти да го оставиш да се изправи след като обяд? Да, точно така. Знаеш, че е опасен долу. Но въпреки всичко не му позволих да ми направи нищо. Влизаш в ролята и на състезател, и на организатор. Как се справяш и в двете амплуа? Доста трудно ми беше, но двамата знания се допълвахме постоянно. Добър екип сме и вярвам, че за напред ще правим още по-хубава и големи гала вечеря. Публиката тук, предполагам, ви подсказва и ви се надява да надграждате. Разбира се, аз се радвам, че след 2 години си припомних това уникално чувство да играя пред родна публика, но въпреки всичко и така бях доста обременен, защото носиш голяма отговорност, когато играеш пред родна публика, да не разочароваш на първо място семейство, близките, приятели и феновете, които дошли заради теб. По време на химна забелязах, че пееше, това допълнително ти мотивира, предполагам. Да, разбира се, химна ми се отрази доста добре, мотивираме, както и вярата в Господ. И една благотворителна кауза за твой приятел, предполагам, много човешко. Да, Боби, и той като нас, неговата мечта е да е на крака, има големи шансове и за това ние не спираме да го подкрепяме. Какво ти предстои през 2019-та? Все още не мога да дам някакви конкретни неща, но на първо място да се почина, да изкарам празниците и след това ще мислиме. И едно финално пожелание за Коледа и Нова година към всички българи. Пожелавам всички българи са живи и здрави, да вярват в Господ, да бъдем по-смирени, по-добри, защото доброто винаги побеждава. Благодаря ти. Това беше и всичко в днешното издание на обзорното спортно предаване на B1B Action TV Спортна седмица. Очаквайте на 13 декември, както разбрахте, от 17 часа в юнашкия салон, пряко по нашата телевизия Спортист на Варна за 2018 година. На 14 декември пък от румънския град Тимишоара ще може да наблюдавате гала вечерта по бойни спортове Колизеум с участието на Богдан Шумаров. На 15 декември са финалите на Националната боксова лига, а на 16 декември от 17 часа в залата на Първа езикова гимназия в Морската столица за първи път нашия ефир ще може да наблюдавате и хандбал. Това е четвъртфиналната среща от турнира за купата на България при мъжете между Спартак Варна и Чардафон Габорово. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.